Здравейте, хора, човек, животно, животни, каквото и да сте. Днес ще предлагаме един нормален ден с баба ни, която дава абсолютно всичко. Почти всичко. И ще се стараем да изхарчим възможно най-много от нейните пари. Сега слизаме по стълбите. Хващаме някакъв интернет. Да знам. За ютубер. Добре, ама... А правя ли си видео? Не. Ето, това тялна ги. До това тялна ти са. Сега нагоре... Влизаме в магазина. В този магазин? За сола. Добре. Не тисна сола. Чакай. Айде, давай вземи. Бабо? Да. Ужасно буха. Разваля тук на компютъра, тъча. Лази по монитора и размества всичко. Не съжа лепна с нещо живе. А ти какво искаш? Нищо. Как нищо? От някой друг магазин може. Добре, какво беше? 1,60. Да, чакай малко. Защо този малкият кола пива? Не трябва ли още малко да пораснеш за тази кола? Няма да я пиеш наведнъж. Той не трябва да пие кола. Въобще колата за такива малки не е много добре, ама... Айде, аз ще изпия. Като я няма мама, може. Бабо, ще отвори се. Какво? Ще отвори се. Да. Много си ред пиеш кола. А Гого само 2 глътки. Отвори ми. И това е все. Само 2 глътки, знам, че обичаш кола. Аз искам да ще изпия, де. Не. Уф. Иван ми каза да не пиеш кола. Сега не дей. Той валидола не са ти. Давай напред. Сега Продължаваме. продължаваме. Напред. Мандахи. Бяха бели сега. Да, сега давам камерата на Мимо. Така, и сега ме записахте, като ви купувам кола. Не сме записали, не сме снимали. Може да забранено снимането. Ама да, записам си. И е съвсем възможно. Да. Сега не си ходи назад. Някакви плодове искате ли? Не. Сигурно ли? Аха. После трасата. Добре си е траса. Сега ще ходя назад. Не ходи назад, защото не виждаш. Сега хора спираме за малко. За да поговорим на нашия роден език. 3, 2, 1, довиждане! Сега хора ви показвам как Гого пие кола. Вижте сега как отваря шишето и пива. Хубава ли е колата? Айде, толкова. Сега хора започваме. С мене никакъв лайк няма да ту. Така. Бабо, не е важно да ти взе да има. Така ли? А какво е важно? Съдържанието е важно. Я гледай са. Дали Къв гараж. шумен. Дали е хубаво това, което прави. Найн. Добре. Но не. Сега снимаме хора. Започваме с неговите танци. Понеже не знам как е това на български в кавички, но ще го кажа на немски. А именно варум го правиш. Варум го правиш. Така.
Виждате човека в естествената му среда. Сега хора, той пие Айран, докато танцува. Нека да изчакаме и да започнем видеото, когато седнем. Но първо той да си пине Айрана. Той не може да го отвори. Той го отвори. Той пие Айран. Хубаво е. Сега тръгваме. Вече сме тук. Вижте тук какво е. Тъй. Сядаме на мини окно. Сядаме тук. На тази пейка. И вижте човека как пие Айран. Реалност. Добре, скоро ще се прибереш ли? Добре, когато няма значение. Добре, айде, чакай. Гледайте го как се налива човека. Сега вместо с сола, т.е. Кока-кола, започва да пива Айран. Вижте му физиономията, бе. Какво е това чудовище? Те се няма страх. Те се няма страх. Сега нека да поседне. Те стои се страхуват от майта си. За тези стои се страхуват от... Хора, вижте. Такива зеници. Вижте това мини писи там. О, мини писите се тръгна. И отново започваме. Така. Конфискувам? Не. Сега хора, аз ще поседна. Сега баба отиде да взема. Попечи и такива неща. Супер, сега те я чака. По това време ще се гледаме. Баригади бадам. Сега ще гледаме Гого. Бъди? Да не встраят бутоната. Мими, отвори. Аз става ми отвори. Ето нейното дневно лице. Вижте само тото е хубавото. Тото ме мрази. Мимо от форминетата. Всеки ми трябва да бъдат наричам мимо от форми. Вау, имам чувство, че съм от Анди студио. Този дяк. Видяй тази подеза. Сега ме снимай как като луд танцувам без музика. Миме, тото хубаво миме. Миме, тото хубаво миме. Миме, тото хубаво миме. Миме, тото хубаво миме. Връщаме се, сега. Дайте един лайк за баба ми, трябва да дам от Мими. То, да дисплей. Мотрият ни да дисплей. Танцувай. Сега за малко спираме. Ми, дисплей. Той от моите танцовки ще ви оставим след малко. Защото батерията на телефона ми падна. Топлата нямам никаква техника почти. Да, нямам техника. Но сметта това. Имам пари! Бабо отново те дадат. И ти дадоха лицето, да се обърна. Здравей! Здравей!
Ица се те интервюирам. Ами в момента никак не искам. Защо? Не изглеждаш добре. Не, Не се чувстваш добре. Аз няма и по-добре да изглеждам. Миме. А ти добре изглеждаш. Добре се чувстваш. Истината е, ние сме българи. И сме българи. Танца българите. Танца българите. Ясми мотрото тюфте. Той иска. Ясми мотрото тюфте. Хей, дете. Ясми мотрото тюфте. Хей, дете. Тъпото дете. Ясми мотрото тюфте. Дете. Тъпото дете. Ясми мотрото тюфте. Танцувайте. Хайде, мотрото тюфте. Тихи дете. Дес, мотрото тюфте. Тихи, мотрото тюфте. Да, или не. Тюфте. Мотрото тюфте. Да, или не. И трай, чао. Видеото има и още. Ще направим втора част. Последвайте ни. Чао. Не. Мотрото тюфте. И аз и мотрото тюфте. Да, не те. Сега влизаме тук. Продължаваме за песента. И аз ми мотрото тюфте. И аз ми мотрото тюфте. Дете. И аз ми мотрото тюфте. Тъпо дете. И аз ми мотрото тюфте. Тъпо дете. Защото ти си дете. Мотро тюфте. Защото ти си мотро тюфте. Тюфте. И бабата до му управител. Тюфте. Държа до Рямо. Тюфте.